Новите науки не дават рецепти. Те ти дават карта, за да видиш на къде тръгват пътищата пред човека и обществото. Да разбираш, значи да променяш, а да променяш, значи да постигаш. Науката разполага с много инструменти, от най-старите до най-технически съвършените, но ние определяме за какво да ги използваме. Има два нормални подхода пред младите хора да имат или да бъдат. С професия може много лесно и бързо да стигнеш до първото, да имаш. За да бъдеш, трябва да притежаваш други качества. Знанието, което носи със себе си проблемите, драмата, може действително да отваря нови врати и да посочва нови хоризонти. Голямата криза на днешния свят е тази, че няма хора, които да сочат новите посоки. Именно социалните и хуманитарните науки са отговорни за това да изграждат компетентности, базирани на високото знание. Излизат хора, които имат активна гражданска позиция, отстояват свободолюбивия дух, който те успяват да наследят в рамките на своето обучение. Най-силното послание е да бъдат хора. Да бъдат добри хора и да постигат мечтите си.